Штриклито, ама то не се вижда. Айде бе. Какво става, маняк? Аз не виждаш. Като не се вижда, ще се чуи. Да гръмнем, на дебело. За новата година. За новата година на дебело. Я гледай сега. Как ще се гръмне? Как ще се научили? Любака стреля. Любак, давай! Айде, край. Минута и половина! Де акордеона да се изтори нещо? Оле, оле! То стане, баси заряд! Сега гледай това друго. Баси заряд. Штрикли? Айде, още един дубъл! Това е вече за 2015, предното беше за 2014. О, тук ще има бързо. Това е вече малко... Тежката артилерия. Тежката артилерия, танкове, мога да прави кратер даже. Ти сме! Това е като картешница. МГ-42 гледай го това. Залег. Да си знаят, това е да си знаят. Е, това беше. Браво! Браво!